асистент по планиране на маршрут. С асистента можете да зададете оптималния маршрут и да изчислите разходите, като вземете предвид вашите лични предпочитания, ограничения за превозни средства, постоянни, временни и екологични забрани, въглеродни емисии, пътни такси, приложими в дадена държава. Как да използвам асистент по планиране на маршрут? Кликнете върху офертата, която ви интересува в TransU и отидете на раздел Маршрут. Прозорецът Асистент за планиране на маршрут ще се появи вдясно, заедно с карта. За да зададете маршрут с асистент по планиране на маршрут, първо изберете параметрите, които са важни за вас, като например начална и крайна точка, дата и час на тръгване, избягване на платени пътища, изключване на избрани местоположения, профил на превозното средство, клас на въглеродните емисии и след това преминете към изчисляване разходите на маршрута. Тук можете да видите как да проверите рентабилността на офертата. Благодарение на точните изчисления ще получите необходимата информация за договаряне на цена. От сега нататък стартирането на нови маршрути и оптимизирането на фиксираните е на една ръка разстояние. Планирайте оптимални маршрути и дръжте разходите под контрол с асистент по планиране на маршрут на TransU.